24pari.com е единственият сайт в България, който предоставя информация за всички оферти за бързи потребителски кредити и бързи заеми. Страницата разполага с удобен филтър за откриване на подходящата оферта и множество възможности за сравняване. 24pari.com предоставя уникалната опция за избор на кредит или заем по населеното място, в което живеете или се намирате. Единственото, което трябва да направите, е да отидете на страница Офиси. Там по азбучен ред са подредени над 130 населени места в България, в които различните компании за бързи кредити имат физически офиси. В София, например, можете да се запознаете с пълен списък с фирми, които имат адреси в столицата. Дори да кандидатствате онлайн или по телефон, можете да изберете опция за усвояване на кредита в някой от въпросните офиси. Така, съобразно плановете ви, можете да оптимизирате времето си без да зависите от работното време и процедурите на банките. Ако искате подробна информация за някои от софийските компании, натиснете "Виж детайли" и се запознайте с информацията, която сме подбрали за вас. Напомняме ви, че независимо от това в кое населено място се намирате, винаги можете да изберете онлайн кандидатстването и усвояването по банков път или в клоновете на някоя от големите вериги. Списъкът с населените места, подредени по азбучен ред, можете да откриете и в началната страница на сайта. Удобно, нали? Взимането на заем никога не е било толкова лесно. С 24pari.com